Здравейте, това е нашата PvP арена. Това е копие и подобие на Dust 2 от Counter-Strike. И сега ще ви демонстрираме една битка. И започвайте. И започваме. Като цели. Което разкажи си шапката за червената. Как малко гледна. Аре, квеста да ги спукаме те. Така ли, аз нападам контра задна атака. Кой ще я да... Ти пък аз си показа. Само после не ми вземе айтемите за да се върна. Дай си кил, бе! Да, нойс. Аре, бе, не ме целите. И брал само това нещо. Дайте ми че. Ако се чудите това какво е, това по принцип е залата на спектатора. Ето ми тема. Ама ние сме много по... Аз съм по-прав. Бенч. Ой, енчантър! Аре, това беше нашата кратка демонстрация и чао.